гости! Към 10-я клас ще изиграят техен скетч, а именно Пизарната. Чакай малко, това не беше документален филм. Как така скетч? Не е ли всичко едно към едно силността? Ай, снимай, снимай! Стой, да не мирно! Самолет отгоре! Мирно! Самолет отдолу! Сега, новобранка, ще ми играе стриптиз. Жизга, да чак. Мирно! Новобранка, да ми играеш кобра. Кобра? Да, индийска кобра. Така е! Кой съм аз? Бат Рамбо! Кой съм аз? Бат Рамбо! Бат Рамбо! Много стояк, Бат Рамбо! Сега! Сега! Добро, интелигентна физиономия. Кой те пръстите в кетчъп? И мама и татко нямаха пари и от комисията ме разпределиха тук, аз като морски. Морски, ама горски. Какво си завършил с интелигентната физиономия? Ами, техникум по ветеринарна стоматология с разширение печалбите на логика. Знаеш какво означава каквото логика? Те е вярно, имам 6 на класното. Новобранка, Бат Рамбо ще ти каже какво е логика. Ти, моето момче, аквариум имаш? Те е вярно, имам това. Мирно! Това имаш аквариум, значи имаш и рибки. Аз съм групита. Мирно! Това имаш рибки, значи ви храните с рибки. Чап-чап да ядат. Еми по пътя на логиката, иначе ще умрат от глад. Мирно! Щом храните с рибки, значи обичаш животните. Чинувам гриб. Мирно! Щом обичаш животните, значи обичаш жените. Те е вярно, знаеш. Втора жена няма да видиш. Да видиш пък, камо ли жена? Щом обичаш жените, значи не си хомосексуалист. Те е вярно, не съм хомосексуален. Вале! Падни долу! Падни долу, защото сте шинката много лош се е напил. Стани горе! Постигам се падай долу! Стани горе! Рамбо! Какво наблюдава старшината ми в толкова пенсионер? Гътиш на браката ли? Съвсем не! Какво я дължи? Аз обяснявам на моята уник какво е логика! И нека младата уни каже какво е логика. Господин старшина, вие аквариум с рибки имате ли? Видите как аз малка заплата ми не може да спия всичко. Ваде! Какво? Ще постигнеш ли старшината, а? Стани горе! Сега ще ми играе с трудно да поправи на полуфакт. Женката! Почвай! Пади долу! Попи! Така! И за какво се чеш с тебе? Тата, връзки имаме. Който разбере, който гледа те всичко тук, казвам ви, трябва да ти трябва да
Така, сега, второ упражнение. Равно е новобранката. Вие ще черзи. Пак сега ще тренираш нищо тях. Къде? Нищо тях. Почвай. Къде? А, така, браво. Да знаете, че скоро ще дойде генерал. Но преди това, ще ми играе спасители на плажа. Обранка ти ще давиш, Рамбо, ще си Павел Андерсън. Искам да ми изпълниш камера. Мама ли? Да ви са по-бързо си, бе. Куба! Не може това упражнение преди да репетираме за него. Искам теглава змия. Не, ламя искам! Променете мнението! Ламя! Почвайте, гадна салбата! Гнусна ламя, стане с чупа кака. Така, вие сте по-разка, няма какво да кажа. Докторе, знаете ли какво да отговорите на генерала като дойде? На неговия любим въпрос, какво ще правите като се уволните? А как ще го посещи като дойде генерал? Първо дойде и казва, здравейте войници! Здравей, генерал! Отсечено, отново, здравейте войници! Здравей, господин майор! Отсечено! Отсечено! Мире! Какво да го знам тук? Гърч! Много мор гърч! Как ще става? Здравейте войници! Господин Редно, какъв ще стане като се уволните? Аз искам да стана генерал. Погоди ден, лампази ден. Много добре. Устав, стил, рамка, какъв ще стане като се уволните? Аз искам да стана генерал. Пагоните си, пази да нося. Няма шапка да има. Отлично ми отговаряте, значи много добре. Сега какъв стане като се уволните? Аз не ще стана генерал, пагодите имам, мъжете бе имам. Няма да съм фризурите, не искам да съм обещан материал. Добре, че бяха 10-тия клас. Вземат цялото това